давай да се бием. Айде види. Картофили карате тук от... Карти и билети за проверка, моля! Госпожице, може ли вашите билети или карта за проверка, моля? Чакай малко. Киски. Не мога да чакам, аз имам работа, аз ми изпълнява проверка. Благодаря. Къде ми е апаратчето? Заповядайте. Столичен градски транспорт ви пожелава приятно пътуване. Госпожице, ще може ли вашите билети или карта за проверка, моля? Не ми плачете. Няма да ме трогате. Аз съм правосъден служител на обществото. Много ви моля. Имам задължение. Давайте. Къде го превалирах, ако мога да... Добре, не плачете. Добре, заповядайте. Столичен градски транспорт ви пожелава приятно пътуване. Госпожо, мадам. Госпожо, вашите билети или карта, може ли? Защо ме занимаваш с глупост? Госпожо, само не ми говорете с такъв тон, моля ви се, не искам да се нервирам и без това имам семейни проблеми, моля ви се. Семейни проблеми? Не, госпожо, моля ви се, идват ми спирката, госпожо, имам да попълвам график, моля ви се, госпожо, билети или карта. Аз съм сигурна. Добре, този път слизат, госпожо, но следващия път ще ви хвана. Столичен градски транспорт, нямаме да ви го простим. Първият ми мъж щеше да бъде много млад. Щеше да е футболист. Едно такова малко и сладко футболище с русо-бритонци. Това е последната спирка, госпожица. Ще сте ли? Не, аз ще пътувам и обратно. Имате ли билетче за обратно? Мисия. Значи първият ми мъж щеше да бъде много млад. Едно такова сладко малко футболище с русо-бритонче и криви кръчка. Щеше да бъде дясно крило на местния отбор. Само че един ден щеше да се контузи. Щеше да се откаже от футбол. Щеше да си остане вкъщи и да се пропие. Аз сега му повтаря. Защо пиеш, бе, миличе? Защо пиеш, бе? Клюцето ми. Но той нямаше да ме слуша. Щеше да продължава да пие и да се пропива, докато един ден щеше да ми посегне. И ето тогава вече, що ме удряш, с Богом животно такова. Щях да си тръгна и да си хвана такси. Именно такси. Щях да си хвана. А таксиметровия шофьор щеше да погледне в огледалото над себе си и щеше да види подпухналите ми от плач очи. Ето така. Щях да се запозная с вторият ми мъж. Нежен и плавен преход. От оня в блока при тоя в таксито. Вторият ми мъж ще да кара с 200 км в час, а косите ми щяха да се веят авантюрно. Но един ден настойчиво позвънява на вратата, полицай с чувал в ръката. Ето, госпожо, тук ви нося вашия съпруг да го идентифицира. Ето така пък ще да се запозная с третия ми мъж, докато идентифицирам втория. Той ще да бъде полицай. Ще се занимава с всякакви убийства, самоубийства, кръв. Обаче,
понеже щеше да му натежи от толкова много кръв и смърт през деня, една вечер, като реже хляба, ножа в ръката му щеше да просветне някак странно и аз едва щях да се измъкна от идващите насреща ми огромни ръце на полицай и убиец и щях да тичам надолу по стълбите, докато си изпочупя всички точки на обаче не, аз повече не ползвам никакви такси.